Добър ден на зрителите на канал 6. Вие гледате офроуд надпреварата Сливен 4x4, която се проведе на 21 и 22 юли 2012 година. Кмета Колю Милев откри началото на състезанието. В момента виждате на финала номер 1 екипаж Пламен Исаев и Йордан Бонев от Велико Търново в клас хоби. Първо стартира клас хоби, след като преминат всички състезатели по трасето, ще започнат състезателите от клас експерт. За съжаление, номер 1 се счупи и отпадна от надпреварата. В момента виждате номер 2. Това са Васил Калпачки и Иван Калпачки с Сузуки Джимни от Самоков. За първ път виждам тези състезатели, което може би е мой пропуск. Много приятно ме изненадаха, карат много бързо и много точно. Което по принцип са две качества, които трудно се събират заедно. Виждал съм много хора да карат точно и много бързо, но съвкупността от двете е много рядко срещана. Тези състезатели я притежават. Искам да изпреваря събитията и да кажа, че те завършиха първи в първия ден. Просто прелетяха трасето и направиха уникално време. Преминаха трасето за време 4 минути и 51 секунди. Това беше страхотно постижение. Искам да обясня каква е разликата между клас хоби и клас експерт. Трасето е почти едно и също в основната си част, но екстремите са различни. За клас експерт те са по-трудни, а за клас хоби по-леки. Другото ограничение между двата класа е размера на гумите. Екипаж с гуми над 84 см може да участва само в клас експерт, за да има някаква равнопоставеност. Виждате екипаж номер 3 в момента. 4, извинявам се. Това са Огнян Георгиев и Ангел Попов от Самоков. Карат с руски автомобил УАЗ. Мога да кажа, че истинско предизвикателство да караш такъв автомобил. Карал съм. Има един израз, УАЗа не е за всеки, наистина е така. Това са много трудно контролируеми машини. Трудно се управляват. Имат малки ходове на колелета, защото са режисьори и не са особено подходящи за такъв формат състезания, но въпреки всичко този екипаж кара много добре. Компенсира недостатъците на машината с умения и се класира много добре. Също направи добро време. Виждате как владее машината, кара я спокойно, спира където трябва, връща за да направи по-добър подход, маневрира добре, без излишна нервност, без да събаря колчета, да къса ленти, което се наказва. Добрият вариант е да се кара точно, защото наказанията са от по минимум минута за скъсано колче, за съборена колче, скъсана лента, излизане с две или повече гуми от терена. Така че по-добрият вариант е да се кара бавно и точно, така се дава по-добро време. Цялото състезание се проведе в няколко оврага с влизане и излизане от него. Ето сега следва едно спускане. Екипажът кара доста уверено, защото виждате, че навигатора е вътре при шофьора, което не е типично за траилен тип състезание. Тогава навигатора би трябвало да е отвън. Само доста уверен водач би оставил навигатора при себе си. Трасето е със сравнително висока трудност. Да представя и следващия участник и после ще продължа. Това е номер 5. Калоян Тотев и Илян Белов с машина УАЗ от офроуд клуб Стара Загора. Това е най-младият участник. Той е на 18 години. Също кара труден за каране джип, така да го нарича. Мога само да го поздравя за решителността да се яви на това състезание и да го завърши първия ден поне.
Искам да спомена, че той тандем кара и друг джип, но в разменени роли като пилот и навигатор. Там пилота, който кара в момента е навигатор, а навигатор е пилот. Ето, държи се добре. 6-ти номер в момента на трасето. Това са Красимир Йорданов, Велик Казаков с Сузуки Самурай от Ямбол. Тези състезатели участваха в миналото издание на Сливен 4x4. Познаваме ги. Самурай е добра машина, но според мен иска още малко доработки, за да може да стартира и в другия, в клас експерт. В момента карат в клас хоби. Самурай също е на ресьори. Няма добър ход, което е минус, но въпреки това състезателите се справят много добре. Виждате го и вие. Просто искам да кажа, че има доста състезатели с не до там добре подготвени машини, но въпреки това почти всички успяха да завършат и всички поставиха добри времена. В момента той е на 2 гуми, но всичко завърши добре. Навигатора го върна отново на 4 гуми и той финишира. В момента виждате екипаж номер 7, Георги Георгиев, Мирослав Христов с джип Вранглер. Това е тим от Разград. Познавам този пилот. Той е много добър. На миналото издание стана втори. Леко съм учуден, че стартира в клас хоби, защото съм го виждал и на други състезания да кара в клас експерт и се справя страхотно, но просто така е преценил, това е негово решение. Машината е добра, подготвена е, той също много. Кара уверено. Точно. Ето, близо е до финала вече. Това е номер 9, ако не се лъжа, преди да видя номера му. Любен Динев, Милен Иванов от Стара Загора, офроуд клуба Стара Загора. Искам да кажа, че на този екипаж това е дебюта на състезание въобще. Джипа им е неподготвен, така да кажа. Няма лебедка, няма специални окачвания. И според мен факта, че завърши, говори достатъчно за качеството на екипажа. Дебют с не до там подготвен джип и финал и в двата дни, това е просто много добро постижение. Ето, бори с препятствията, засилва, връща. Това е номер 10, последният участник в клас хоби. Красимир Митрушев, Костадин Митов с Сузуки Витара от Казанлък. Искам да кажа, че това също е дебют в първо състезание на тези участници. Джипа е сравнително неподготвен, но дадоха страхотно време. Очарован съм от тяхното каране. Карат много спокойно и много точно. Ако те продължат и започнат да карат с по-добър джип, предричам им голямо бъдеще. След финиширането на този екипаж предстои да започнат да стартират клас експерт. Както казахме, клас експерт са с по-трудни екстреми. С това не се очудвайте, че дават по-дълго време на трасето. Очакваме първия участник от клас експерт. Това не е участник в състезанието, не се бъркайте, въпреки че е 4x4.
Това е номер 11, Илиян Илиев, Велко Димитров с джип Wrangler от Разград. Този екипаж, джипа е много добре подготвен. За съжаление екипажа не го е овладял достатъчно, защото доколкото знам, Илиян кара АТВ и отскоро е започнал да кара джип. Не се е сработил все още с машината, може би и с навигатора си. Ето тук полегна настрани, асистиращата машина го изправя. Но това е един уникален за България джип. Малко са такива. Мисля, че има още един с подобни качества. За съжаление, те имаха проблем с работата на двигателя и тук приключиха участието си в първия ден. След ремонт успяха да подготвят до някъде джипа си за втория ден, но за съжаление нямат шанс за класирането. Номер 12. Това е Пламен Пеев, Петър Динков с Range Rover от Бяла Слатина Моторспорт. Да, това е на същото препятствие. Искам само да спомена един интересен факт, че Пламен Пеев е баща на Цонко Пеев, двукратният носител на Европейската купа по супермото в клас Junior. Той също се е занимавал скоро с офроуд. Преди това се е състезавал с мотори. Всъщност занимавал сина му и състезател. Това препятствие е доста трудно и почти всички джипове го минаха на лебедка. Ето продължава по трасето. Това е много интересна машина, ровър с 3900 кубиков мотор. Тук виждате следващия ни участник. Матей Георгиев, Георги Георгиев с джип Wrangler от Русе, Network Racing Team. Това е небезизвестният Бай Матио, както се нарича в нашите среди. Много известен състезател. Той е победителя на миналогодишното издание на Сливен 4x4, което се проведе в Гаврилово. Сега кара с друга машина. Искам да подчертая, че я кара за пръв път, все още не е свикнал. Може би не оползотворява добре възможности, но въпреки това направи най-кратко време и се класира на първо място за първия ден. Кара много точно, с добре премерена агресия. Не жали джипа, но и така не го префорсира, за да го щупи. И сами виждате, кара много спокойно, където има нужда да бъде спокоен, където има нужда да дава газ, не се колебае да я даде. Искам да подчертая, че този джип има един уникален блокаж на предния мост, казва се Detroit Deflocker, който се включва и се изключва сам, когато автомобилът започне да завива. Това е голямо удобство и голямо предимство за джип. Той също се изтегля на лебедка тук. Искам да кажа за терена на състезанието. Състезанието е тип трайл. Има няколко вида офроуд. Трайл е едно от тях. Това означава затворено трасе с препятствие, сравнително късо, с висока трудност. Трайла бива два вида. Изкуствен и естествен. Изкуственият е наречен инженерен трайл. Създават се... Ще прекъсна малко, за да ви представя следващия участник. Това, ако не се лъжа, е номер 17, Борислав Борисов, Мирослав Николов с Nissan Patrol от Русе, също Network Racing Team. Преди той състезател караше с Mitsubishi, което не беше особено удачно за този тип състезание, но сега кара с много добре подготвена машина. Има я отскоро, но я кара много добре.
За съжаление тук подцени брига и отне леко гъста, затова се окантари, но бързо го преодоля. Следващия участник е Чавдар Владимиров Мехмед Мехмедов с Дайхатсу Роки прототип от Нова Черна, Русия. Този екипаж мисля, че за пръв път карат такъв тип състезание, но се справят много добре. Джипа им е изцяло ръчна изработка. Много добре направен, напаснат, макар и с слаб мотор, явно е с много добър въртящ момент. Те го карат добре. Не бърза, поляга. Виждате какви големи ходове има джипа, как така се разтварят колелетата му. Кабината остава сравнително в хоризонтално положение. Това е много важно за такъв тип състезание. Подхожда, спира, маневрира добре. Малко преди да скъса лентата дава назад. Това е правилно, иначе ще му коства минута. Наказателно време. Искам да кажа, че този екипаж се класира трети в първия ден. Напълно заслужено. Ето финал. Номер 21 Николай Колев Тихомир Тонев с Сузуки Витара от Шумен. Спортен клуб Стара Столица. Не се подвеждайте от вида на джипа. Той е доста проходим. Не от най-добре подготвените, но уменията на екипажа компенсират недостатъците на самия джип. Тук ползва асистенция, защото има проблем с лебедката. Но това е малък джип с сравнително малки гуми и така аз просто се радвам, че той се записа в този клас, който беше голямо предизвикателство за джипа и джипа го издържа. Това е номер 25 Живко Бакалов Георги Василев с Nissan Patrol от Offroad клуб Стара Загора. Много добре подготвен джип. Даде страхотно време в първия ден на състезанието. Финишира с второ време. Кара много точно и премислено. Доколкото знам, силата на този екипаж е в друг вид офроуд надпревари, например трофи, но на трайл също се представят много добре. Това е трайл, изцяло с естествени препятствия, както казах, за разлика от инженерния трайл, който е с изкуствени препятствия. Изкопи от земекопни машини, поставяне на дънери, бетонни блокови и други. Това също е екипаж от Стара Загора, номер 26, Илиян Белов, Калоян Тотев с Land Cruiser. Този екипаж кара с УАЗ в клас хоби, ако си спомняте, под номер 5, но тук са с друга машина и разменени места. Илиян Белов кара, а Калоян Тотев е навигатор. Пак казах, Калоян Тотев е най-младият участник в офроуд надпреварата, доколкото знам, но справя се много добре. Трябва да преодолее адреналина, все още не успява, но това е част от удоволствието, пък високия адреналин. Сега ще осигури джипа, осигурява го срещу преобръщане, помага му. Имат подготвен колан за това, което е добре, показва, че
са помислили преди да тръгнат. Имаме картина от втория ден на състезанието. Очакваме да стартира първия участник. Във втория ден, първия ден се стартираше по реда на номерата, а втория ден обратно, за да имат изравнени шансове, защото трасето се променя постоянно и никой не може да прогнозира към по-добро или по-зле, защото затова втория ден стартира по обратен ред на номерата. Виждаме екипаж номер 10. Красимир Митрушев, Костадин Митов. Казах, този екипаж кара много добре, очарован съм от карането. Просто за такова младо момче е уникално. Като имам предвид, че кара сравнително и подготвен джип. Преминава препятствията с лекота. Много добре подхожда. Втория ден има и твърди препятствия, като тези камъни. В принцип опитахме се да направим, всъщност направихме изцяло естествен траял, за да бъдат препятствията по-меки. Тогава вероятността да се счупи джипа е по-малка, защото брига се изромва. А при инженерния траял, ако има твърди препятствия, като дънери, гуми и такива неща, има доста по-голяма чупливост на машините. Тук се счупиха сравнително малко машини. Някои успяха да се ремонтират, стартираха и втория ден, макар и без шанс за някакво класиране. Но виждате как минава, просто страхотно. Страхотно. Но ето старозагорската Тойота с номер 9 наближава същите препятствия. Искам да кажа, че в такива траялни състезания, които са любителски, нали, според нас, така опитваме се надпреварата и съперничеството да не е на първо място, а на първо място да бъде фейрплея, спортния дух и приятелство между екипажите. Много хора идват повече, за да се видят с приятели и за купона, отколкото да карат, в смисъл да се класират на по-предни места. Помагането между състезателите и екипажите не е рядко явление, да не кажа, че е закономерност. Всеки помага на другия, въпреки че му е конкурент. Пак казвам, основното е фейрплей и забавлението. Класирането е на по-заден план. Мога да поздравя за дебюта този екипаж. Кара много добре, въпреки очевидната неподготвеност на джипа. Но пак казвам, важно е участието в олимпийския принцип, а не класирането. За съжаление опря на заден мост, но това е така, защото джипа е дълъг. Джипа е дълъг, може би трябваше да подходи малко по-отдалече. Продължава нагоре. Зад тази дига има кално препятствие, което ще видите по-късно. Виждаме това, мисля, че Вранглера на Георги Георгиев и Мирослав Христов от отбора на G-Max. Много опитен състезател. Кара много добре. Джипа е добре подготвен. И съответно зае много добро място в класирането. Виждате, той не бърза, кара спокойно, но точно. Той се класира на трето място в генералното класиране. Ето, подхожда към калното препятствие, минава го напряко, което е трасето за клас хоби, а клас експерт трябва да го преминат по дължина. След това влизане в кълта има доста голямо нагорнище, което би затруднило голяма част от джиповите. Тук гумите са кални и се хлъзгат, но джипа е мощен, гумите хубави, водач е опитен, така че няма проблем.
с нагорнището. Всички екипажи са длъжни да се движат с закопчани колани през цялото време. Санкционира се, ако са разкопчани, така че това се спазва много стриктно заради безопасността на всички участници. Това е самурай от Ямбол. Ето той се качва под дигата преди да влезе в скалното препятствие. Това е излизането от скалното препятствие. Дига го на задни гуми, защото има ръб. Може би трябваше да отнеме леко гъста. Връща се да се засили и да подходи наново. Колкото повече окалва гумите, по-трудно ще му бъде да излезе. Търси друг подход. Не успява. Може би не му достига мощност. Екипажа взема най-правилното решение да се закачи с лебедка. Безсмислено е да опитва наново. Може би ще излезе, но риска е голям. Има опасност да щупи машината. Ще се закачи и ще се самоизтегли. Искам да кажа, че трасето е предизвикателство и на навигатора. В смисъл физическо предизвикателство, защото те се движат много, бягат, дърпат лебедки. Тежко е. Ето навигатора дава указания на пилота и започва да се самоизтегля. Искам да използвам момента да изкажа благодарност на всички, които подпомогнаха това състезание. Кой с каквото може. На спонсори, на участници, активно участващи в това, на състезатели и на община Сливен, която беше главният виновник това да се случи. Ето той е вече на върха. От тук нататък ни предстои само спускане. Няма никакви предизвикателства. Следва финала. Това е лаза от Стара Загора. Тук може би подцениха трасето и затова стана преобръщане. Но после се изправи и всичко завърши добре. Да. Представям ви следващия участник от Самоков. За съжаление, тук той заседна, но се самоизтегли и продължи. Номер 2, Сузуки Джимни, с Васил и Иван Калпачки от Самоков. Ако казах, че предния ден той прелетя трасето, не знам каква дума трябва да използвам за втория ден. Просто няма такава. Направи уникално време. Постави рекорд, ако може да се каже така. Не очаквах, че екипаж е в състояние да мине трасето за толкова кратко време. Просто уникално преминаване. Искам да ви кажа времето, за което го мина. 3 минути и 53 секунди. Това е под 4 минути. Просто страхотно. Но както казах, екипажа кара много добре. Джипа е добър, но доброто време се дължи повече на умението на екипажа, отколкото на качеството на джипа, според мен поне. Виждате как преминава препятствието без навигатора да слиза, което е признак на голяма увереност, но факт е, че може да му изиграе лоша шега от друга страна. Но при него не се случи. Лично аз не бих рискувал да мина така препятствието с навигатор вътре. Просто рискувам много. Но явно той е много... Всъщност навигатора му е вън, извинявам се, аз не го видях. Подведе ме това, че джипа е с десен волан. Ето той се спуска надолу. На метри преди финала е.
и финишира. Получава поздравления от колегите си. Това е Чавдар Василев, Чаро, който кара в клас експерт. Поздравява колегата си. Сега очаквам да стартират експерт. Старозагорски екипаж, който кара и ласката. В началото на трасето той имаше доста така трудности, но ги преодоля. Вече стига до средата. За съжаление, някъде тук той скъса кардан и отпадна от надпреварата. Ето това ще видите в момента. Не подходи добре, заби предния мост. А това е Nissan Patrol на Живко Бакалов, доколкото виждам, от Стара Загора. Той е в самото начало на трасето, където има така един тесен овраг, който трябва да се надкрачи. Може би леко го подсиниха и затова изпаднаха в тази ситуация. Но излязоха от нея и вече продължават. За съжаление, този екипаж не можа да завърши надпреварата, защото срещна трудности при преодоляване на единия екстрем и пресрочи контролното време, което е 30 минути. Иначе страшно добро каране предния ден. Може би липса на късмет втория. Ето, това е Дайхатсу Роки, Чавдар Владимиров, Мехмет Мехмедов. Те заеха второ място в генералното класиране. За дебют в такова състояние се представиха отлично. Този, който бяга, е най-големия им фен. Всъщност той е конструктор на джипа, сам го е изработил. Също известен състезател, който в момента не кара, защото няма джип. Просто си продаде този на Чаро. Събориха колче, за което ще имат наказателни точки. Подхождат към камъните, преминават ги много добре. Наистина този прототип се държи страхотно. Въпреки че, без да обиждам създателя му, е направен с подръчни средства. Всъщност адмирирам инженерната му мисъл. Въобще всичко е направено и изпипано много точно. Искам да кажа, че те джипови се изпълняват в работилници, няма чертежи, няма нищо, всичко се прави на принципа проба-грешка и е много важно техническата подготвеност и интуицията на този, който го прави, за да може да го направи от първия път, а не да го създаде и после да отстранява детски болести. Ето виждате как подхожда много добре. Преминава бавно, без да форсира двигателя. Тук навигатора му слиза, за да го насочи по-добре. Те са огледали предварително препятствията, решили са откъде да минат, така че не се колебаят. Тук трябва всичко да се прави много точно, защото гумите са кални, хлъзгат се много по камъните и най-малката грешка може да им коства засядане, счупване на мост, диференциал или други повреди. Ето така се и получи тук. Просто не успя да направи по-добрия подход от първия път. Трябва да кара така, че двете гуми да са на камъка, диференциала да е винаги колкото се може по-далеч от камъните. Успя да излезе назад. Беше на косъм от засядането. Просто трябва да даде назад, за да направи по-добър подход.
Ето това е. Това е. Отиват към калното препятствие. Ето стартира Матей Георгиев. Той е победителя в тази офроуд надпревара и първи, и втори ден. Кара много добре, просто нямам никакви забележки относно карането и не съм аз човека, който да го оцени. Ето виждате колко уверено върви. Пак искам да повторя, че това е джип, който кара за пръв път, предоставен от него спонсор. Все още не се е сработил с джипа, но въпреки това няма никакви проблеми. Това е ровър от Бяла Слатина с Пламен Пеев. Много мощен джип, много добре подготвен. Мисля, че може да преодолее доста по-големи предизвикателства от тези, които ние сме предложили. Тук минава с едните гуми под дъното на оврага, а другите горе, които малко джипови го могат. Просто е достатъчно широк и може да се го позволи. По-тесните могат да се обърнат, както така направи ласката, защото е тясна с висок център на тежестта. Заради металния покрив този джип няма подобни проблеми. Продължава по трасето, наближава кълта и препятствията с камъните. Той е с висок клиренс, хубави гуми, мощен двигател. Така че тая кал не е предизвикателство за него. Ето виждате как леко минава камъните. Първото препятствие, сега това е по-сериозното. Ето минава го точно както трябва, след като се изкачи, слиза по максимално бързия начин. Най-бързия начин, за да не се окантари. За съжаление, втория път нямаше той късмет за бидиференциал. Ето тук вече излиза. И продължава по трасето. Искам да кажа, че всички екипажи се държаха много мъжки, караха здраво. Вечерта се направиха здрав купон, което е част от състезанието. Казахме, идеята е да се съберем повече приятели. А това е най-атрактивният джип според мен и най-добре подготвения. Илиян Илиев, Велко Димитров.
Просто може би трябва екипажа да свикне повече с джипа, както казах. Пилота е карал АТВ до сега. Сега е в процес на учене, но виждам, че наистина така бързо напредва. Според мен ще е страхотна конкуренция с този джип на всички останали. Недостатък в случая е голямата широчина на джипа за нашето трасе, защото имаш тесни участъци, при които очевидните му предимства като широчина при преобръщане бяха пък недостатъци, но това е. Не знам дали забелязах как преодоля препятствията сам. Просто не ги усети. Това е рок краулер, създаден за катерене по скали специално. Затова тези камъни въобще не бяха нищо за него. И победителя в надпреварата, бай Матю. Показваме го отново. Също подхожда добре. Трябва да маневрира да преодолее тези камъни. Такъв джип и такъв екипаж, те не са предизвикателство. Виждате, навигатора му е вътре. Ето, преминава го. Даже по време на състезанието се пошегува с навигаторите на джимните и на бай Матю, че трябва да се намерят други пилоти, защото тези ги оставят безработни. Просто никакво предизвикателство за навигатори с такъв джип и шофьор. Спуска се към калното препятствие, излязъл е от него и продължава към финала. И финал за победителя в Сливен 4x4 2012. Това са купите, които след малко кмета на Сливен, господин Колю Милев, ще връчи на участниците. Ето виждате. Това е награждаването на клас хоби. Това е второ място. Георги Георгиев, Мирослав Христов, виждате. Второ място. А сега ще видите победителя. Това са Васил и Иван Калпачки с Сузуки Джимни, които бяха фурора на това състезание. Поне аз не познавах тези хора. Радвам се, че се запознах и вече сме приятели. Докато от бай Мати очаквах, за тях нищо не знаех. И се представиха страхотно. Ето тук традиционно ще се полият с шампанско. Искам да отбележа, че всички състезатели получиха предметни награди, абсолютно всеки, който участва. Виждате награждаването. Това е екипажа от Бяла Слатина. Пламен. А това са екипажа от Нова Черна. На второ място с Дайхатсу Роки. И бай Матю дига купата. Искам да кажа, че в игра едната вечер един от участниците се нарани крака и Чавдар, който е на второ място, му предостави половината от наградата за лечение, което е много благородно от негова страна.